какво ще се проведе в София днес. В историческия парк пък мястото, свързано с новата парламентарна партия Величие, ще се проведе средновековен събор. Там в момента е Емил Дамянов, който ще ни каже какво точно означава това. Емо, здравей! Здравей, Марина. Определено можем да кажем, че тук в историческият парк в Неофи Трилски настроението е приповдигнато още от сутринта. Буквално преди час започнаха да пристигат хиляди хора. Основната цел, която трябва да кажем на този събор, е да пресъздаде културата и живота на старобългарската държава. Очаква се да има много исторически възстановки, симулации на битки и какво ли още не. Но повече по темата сега ще коментираме с идеологът на Величие Ивелин Михайлов. Здравейте. Здравейте. Какво да очакват хората днес? Хората днес могат да очакват едно прекрасно събитие, събор. То затова се казва събор, където хората се събират, за да си припомнят нещо. Значи винаги, когато хората поемат на някакъв път, а ние като държава вървим в някакъв път, те първо трябва да се уповават на миналото. Това са корените, нашите корени, на нашата нация. Кои сме, откъде сме тръгнали, какво сме направили и какво може да направим. И този събор ще бъде именно една такава, как да кажем, програма, която ще им помогнем да се върнат в миналото, за да имат сили да изградят бъдещето. Много хубаво го казахте. Ще успеете ли да съберете 100 000 души? Ще се радваме това нещо да го направим. Имаме два дни събор. Много е важно, колкото сме повече хора, толкова по-голяма енергия се приповдига. Значи хората, знаете, в България са обезверени поради различни причини. И в един момент, когато събираме заедно, това е идеята на съборите, да имаме отново вяра и да се хванем, да работим и да направим държавата ни по-добра. И на финала съвсем накратко, ще стане ли дума за политика днес? Днес не е ден за политика, днес е ден за България. Така че политиката е забранена днес. Добре, много ви благодаря. Същинското начало е обявено точно за 11 часа. Ние оставаме тук, за да проследим какво ще се случи. Емил Дамянов, благодаря ти. Много събития в цялата страна днес. Което и да се изберете, вземете си вода, шапка, слънчеви очила, защото навън ще е много топло.